пита и сол и под звуците на гайди, народният представител от Патриотичния фронт доктор Султанка Петрова беше посрещната в града на Левски. Граждани и представители на Патриотичния фронт се събраха на среща дискусия, за да обсъдят и потърсят решения на наболели за страната проблеми. Детското и майчино здравеопазване, училищното образование и агресията в него, вярата и християнските ценности бяха темите, които се разискваха на срещата. Смятам, че във всяко едно кътче на страната има нужда от подобни срещи и инициативи, защото хората трябва да водят диалог с тези, които ни представляват Народното събрание. Сигурен съм, че групата на Патриотичния фронт в парламента ще направи всичко възможно да променят политиката на здравеопазването в положителна насока и в най-скоро време хората ще се радват на по-добро здраве. Срещата се превърна в своеобразен диалог с доктор Султанка Петрова. Тя представи част от идеите на Патриотичния фронт в посока по-добро здравеопазване в страната ни, свързани с профилактиката на здравето и обучението на децата в чисто хигиенни навици в живота. Като член към Комисията по здравеопазване в Народното събрание, тя увери, че Патриотичният фронт ще защитава интересите на хората. Аз обикалям цялата страна и винаги съм заявявала, че кой каквито нужди има и въпроси към мен, аз съм отворена и с каквото мога ще помагам на всички хора. Моите сили ще бъдат насочени не само в столицата. Присъстващите се обединиха около идеята, че с диалог и съвместни усилия ще осигурят достойна среда за развитието на бъдещото поколение, нашите деца.